Здравейте от магазин Герака! Представяме поредния артикул от продуктата ни гама. Това е душ батерия за баня с чучур. Моделът е в изключителен ретро дизайн. Обърнато е внимание на всеки елемент. И тялото на сместиля, и чучура, и ръкохватките, вилката, ръчния душ, лаухът. Всичко е с типичния и познат ретро дизайн. Сместилят е изключително масивен, той е изработен от плътен месинг, а покритието е специално в цвят старо злато, както и на останалите елементи. Въпреки ретро дизайна обаче... Смеселните механизми са керамични, с малък ход, изключително удобни за ползване. Обърнато е внимание на всеки детайл, за да може ретростила да бъде на максимум от това, което очакваме. Ръчният душ е метален, с специална бяла керамична ръкохватка, шлаухът е стоманен и устойчив. Превключвателят се в средата, посредством него се задава на къде да тече водата, дали от чучура или от ръчния душ. Към комплекта са добавени екцентри и розетките и артикулът е готов за монтаж и експлоатация.